Здравейте и добре дошли в студиото на Българи на Рали Дакар. 29 декември съвсем малко време остана до началото на Дакар 2011, най-тежкото състезание в света на офроуда. Днес отново ще ви покажем кадри от нашите пратеници на това състезание и естествено последните дни в цивилизацията на българските пилоти преди началото на това състезание. Знаете, Тодор Христов и Петър Ценков, първите българи, които ще участват на Рали Дакар с машини АТВ. Изключително удоволствие за мен да ви представя госта ни тази вечер, шампион на Рали на България за 2010-та година, Крум Дончев. Добър вечер. Добър вечер. Ще си говорим с него за АТВ-тата, за разликите и приликите между българските ралита, световния рали шампионат, Рали Дакар, нивото и бъдещето на някои от най-добрите рали пилоти, които от години вече карат в Дакар. Преди това обаче да погледнем кадрите от Буенос Айрес. Все по-интересна атмосфера, все по-добро настроение. Големият този космополитен град наистина се подготвя за старта на Дакар. Говорихме вчера с Ивайло Цанов за това, че стартът на Рали Дакар на практика много често се превръща в най-гледаното, най-посетеното спортно събитие за годината, защото началото на състезанието по улиците на Буенос Айрес събира 1 милион зрители. Същото важи естествено и за отсечките от Рали Аржентина, например, когато това се е кръг от световния шампионат. Още машини преди началото на състезанието. Абсолютният любимец на публиката, не само в Южна Америка, но и в Северна Америка, Роби Гордън, голямата звезда от NASCAR, отново ще радва своите фенове по отсечките на Рали Дакар и естествено с надежда за по-предно класиране. Вече получиха своите машини, голяма част от участниците в Рали Дакар. Те бяха разтоварени от кораба. Предстоят им, както знаете, последни финални технически прегледи и административни проверки преди началото на състезанието, защото тук вече са тези, които са одобрени от дирекция на състезанието. Техните заявки са одобрени, имат право да стартират. Последна проверка преди началото на преварата. Много фенове на техническия преглед и на последната подготовка на машините, защото те не пътуват в изцяло сглобен вид на кораба до Аржентина, а се довършват наистина много високотехнологични машини, прототипи, голяма част от тях, така че наистина има какво да се доработи в последните часове. Наистина, Круме, техника от най-високо ниво. Да, така е наистина. Рали Дакар само по себе си едно, мога да кажа, уникално състезание. Доста така хора са ми задавали въпроса какво е общото между Дакар и какви са разликите. Наистина, различията са фундаментални. Като се започна от самото изпълнение и самото протичане на цялото състезание, наистина това е едно състезание за една огромна издържливост. Както за техниката, така и за самите участници. Говорихме вчера съвсем за малко наистина, но има много успешни рали пилоти, дори и пилоти от Формула 1, като Лукио Катаяма, които по-късно стартираха в Дакар. Давам ти пример с Кшиштоф Холовчиц, 97-та година победител в Рали Албена, европейски шампион и сега един от редовните, един от най-бързите частни пилоти. Ти, като негов колега, изкушаваш ли се от тази перспектива в бъдещето? Да, разбира се. Не само Холовчиц е така участник в Дакар, който идва от рали дисциплините, а това са и, може би, едни от най-добрите пилоти в момента в заводските отбори на Дакар. Карл Сайнц, Насер Алатиях също. Разбира се, покойният Колин Макри, както всички знаем, Ари Ватанен, пясъчната лисица, всеки един така е минал през това трудно състезание и особено последната година тези пилоти, които са заводските пилоти, Карл Сайнц и Насер Алатиях, доказаха, че могат наистина да победат в това състезание, то с доста голяма преднина. Както и Юта Клайншмидт, бивш рали пилот, която в последствие минала в Дакар и има наистина страхотни победи там. Ти си един от хората, които карат АТВ. Кажи ни малко повече за това особеното при АТВ-то, защо се запали, къде обичаш да го караш, с каква скорост? АТВ-то за мен е спорт, който единствено и само мога да си доставам удоволствие с него. Както и така участи да подобрявам своята физическа подготовка. Но аз съм далеч от професионалния АТВ спорт. Никога не съм така... Имал съм желание, имал съм амбиции дори да участвам в някои от кръговете в България, но не са съвместими моите два спорта, които е ралито и АТВ-то, тъй като АТВ-то също носи своите опасности. Не мога да рискувам прекъсване на шампионат след някоя травма, контузия, което така е доста често срещано явление при АТВ-спорта.
Още една особеност между и разлика много сериозна между маратонски състезания и примерно ралите от български шампионат. Голяма част от нашите състезания са вече спринтови в рамките на един ден, няколко отсечки, докато в маратонски надпревари всичко е тактика и стратегия и изпълнение на плана. Твоята гледна точка точно към тази толкова дълга битка? Ами, нямат нищо общо. Аз казах, че двата спорта като цяло имат фундаментални различия. Но рали спорта ти караш тези 250-300 км на абсолютния максимум, за да можеш да постигнеш своя спортен резултат и всеки един от твоите конкуренти. Докато в рали Дакар пред теб е неизвестното. Ти нямаш 100% информация какво ти предстои. Именно там идват затрудненията на екипажите. Как в дадени ситуации те се адаптират към тези ситуации, как те реагират на тях. Страшно много компоненти. Човек си казва, какво толкова? Качваш се, хващаш волана и почваш да го въртиш. Но не, зад един екипаж, зад един пилот, зад един навигатор седи наистина огромен отбор. Огромен отбор, който работи само и само за една цел. И тя е възможно най-добро представяне. Говорихме с тебе преди началото на студиото, че всъщност голяма част от българските автомобилни пилоти, по-голямата част от кариерата им, особено в последните години, минава основно в асфалтови състезания, докато офроуд над преварите са много особени, защото там макадамът и пустинята са много тежки и поставя съвсем различни изисквания към гумите, към окачването, въобще към целия автомобил. Всъщност какво означава макадам? Макадама е всяка една от тези настилки, които са различни от асфалт, сняг и лед. И тук влизат големи камъни, малки камъни, сипе, пясъци, твърда настилка, кал, лепкава, хлъзгава. Нали, страшно много разновидности има и точно това прави тази настилка толкова атрактивна и толкова непредвидима. На пръв поглед тези автомобили изглеждат с доста по-меко окачване в сравнение с класическите коли, които гледаме на рали, но предполагам, че е необходимо да бъде така. Ами да, както казах, когато човек се опитва да прогнозира, и той няма информация какво му предстои, неговият автомобил трябва да бъде подготвен почти за всякакви препятствия, които биха възникнали по времето на стезателното управление на този автомобил. Говоря за големи камъни, интензивни, много интензивни падове на автомобила и всички тези удари понякога една гума и един амортисьор трябва да поемат над 3 тона натоварване при неговото приземяване. Това означава, че технологията наистина е много високо ниво. А за финансовото изражение, как се постига технологично това нещо, не бих искал да говоря. Наистина това е една много, много обширна тема. Да, наистина там нулите са много в бюджетите да си поговорим. Затова не може да нямаш фаворит за Рали Дакар 2011 година. Все пак има толкова рали пилоти, които се преквалифицираха в маратонски състезания. Твоите фаворити? Ами има няколко класа. Мога да кажа моите фаворити във всеки един от тях. Добре. Смятам, че при, може би, най-масовия клас, който е автомобилите, джиповете, са заводски автомобили и частни автомобили, Карл Сайнц и Насър Ал Аттиях ще бъдат абсолютните фаворити. Разбира се, силно казано, но все пак доста път имат да изминат, но те са го доказали вече с резултат, че са доста бързи, доста опитни. В мотоциклетите залагам на Марко Ма. Той е така моя фаворит и любимец. В камионите бих заложил на Чагин, който е многократен победител. И разбира се, неговия си екипник Кабиров. Добре. Това са силни отбор на КамАЗ. А в АТВ без коментар просто залагам на български екипаж, защото аз съм оптимист, че могат да се борят. За тях дори и завършване, преминаване на това състезание е победа. Да, надявам се, че ще успеят да завършите успешно. Естествено, това е най-голямата им задача като дебютанти в Рали Дакар. Това беше всичко от нас тази вечер. Бъдете с нас и утре, когато Българи на Рали Дакар продължава, а стартът наближава с всеки един изминал ден. Аз съм Георги Иванов, останете с програмата на TV7.